Европа, вали грмина гринго патрона, пак му върви и той е човека. За 100 човека, вали грмина гринго патрона, пак му върви и той е човека. На България. България е с класа БМВ, кара брат ми гринго патрона, кај бабардала. Хей! И Европа, вали грмина гринго патрона, пак му върви и той е човека. Със свой Словека, вали грмина гринго патрона, пак му върви и той е човека. На България. Е с класа БМВ, кара брат ми гринго патрона, кај бабардала. Ей, България е с класа БМВ, кара брат ми гринго патрона, кај бабардала. Хей! И Европа, вали грмина гринго патрона, пак му върви и той е човека. Със свой Словека.